Така се работи. Презареден. Говори с мърсотията. Тук на чувствителната част трябва нещо да попада там. Сега ще спуска капчици. Тук дърпа въздух и тук излиза топла, става и за отопление между другото. Тук събира вече дестилат. Точно подадено в момента. Как работи в това нещо се намира самия филтър. Това е един въглен в пакетче от чай. С това чудо се чисти. И там трябва да си прочетеш инструкциите, да те удари ток нещо. Тук на мен тръба с радиатора за охладител. Постоянно дърпа въздух. Сега е жега в офиса, но пак се справя. Тази бутилчица си много удобна, има си капачица. После това се маха, завиваш се, но се пренасиш. Защото прави за приятели вода и не съм го спирал. За днеска успява да направи 9 литра. Само чиственото, като го отвориш като е мръсен, никакво ли не смърди.